Jameson Irish Whiskey. Здравейте, вие сте с новините на Profit TV. От днес влезе в сила промяната в SOFIX, като с новите попълнения броят на компаниите, включени в базата на индекса, става 19. Новите членове са Корпоративна търговска банка, Първа инвестиционна банка, Оловно-цинков комплекс и Холдинг Пътища. От индекса отпадна Петрол. Изследване на Profit BG посочи, че Българо-американска кредитна банка и Химимпорт са дружествата с най-голяма тежест в индекса от съответно 11,66 и 11,59%. От новите членове Холдинг Пътища се нарежда на трета позиция по тежест с дял в размер на 8,84%. На проведената днес годишна среща с инвеститорите, Еврохолд България изнесе прогнози за резултатите си през следващите 3 години. Консолидираните приходи на холдинга се очаква да се повишат до 372 милиона лева през тази година в сравнение с 263 милиона през изминалата. Ръстът им се очаква да продължи и през следващите 2 години, за да достигне 627 милиона лева през 2010 година. Значително повишение се очаква да отбележи и печалбата на холдинга, като според прогнозите тя ще нарасне близо 2 пъти и половина след 2 години до ниво 68 милиона лева в сравнение с 25 милиона лева през изминалата година. Продадените нови автомобили у нас за първите 2 месеца на годината са 9290 броя, като в данните се включват и продажбите на мотоциклети, автобуси и камиони. Това сочат данни на Съюза на вносителите на автомобили в България. Най-продаваната кола у нас до края на февруари е Opel с продажби в размер на 1009 автомобила или пазарен дял в размер на 11,73%. Втора по продажби се нарежда Toyota с 915 коли или 10,63% от тези на нови автомобили. Цената на петрола се повиши до нов исторически максимум над 110 долара за барел с доставка през април, като около тази стойност се търгуваше днес черното злато. В основата на продължаващото поскъпване при суровината стои поевтиняването на долара, както и голямото търсене от инвеститорите с цел защита срещу инфлация. Златото също отбеляза повишение и приближи рекордните си стойности отново благодарение на масираните спекулативни покупки. Благородният метал поскъпна до ниво от над 984 долара за трой унция. И за финал нещо любопитно. Роботите на бъдещето вземат пример от хлебарките, като те ще се катерят по стените и ще кръволичат по покривите благодарение на дигитални технологии, заимствани от насекомите, показва изследване на учени от Кеймбридж. Изследването на зоолози установило, че движенията на хлебарките противоречат на законите на гравитацията. В резултат на 300 милиона години еволюция, хлебарките използват две възглавнички на крачката си, за да ходят по стените, включително надолу с главата. Това бе всичко по-интересно за днес, 13 март. Jameson Irish Whiskey.